Трудно е да обясним това, което се случи днес. Една грешка, един гол и матчът свърши. След като вкараха, не играха много. За нас беше трудно да се върнем в боя. Трябва да мислим за този матч. Няма как да загубиш два пъти. Не трябва да се случва подобно нещо. Второто полувреме започнахме с 1-0 за други отбор, така че нямахме много голям избор. Започнахме да играем по-често в тяхната половина и да атакуваме. Опитахме се да шутираме и вкараме гол. Трябва да създаваш ситуации, за да спечелиш матч, но ние не го направихме.